Това е историята на Шрек. Той обичал да пласи хората. Той също така обича да танцува и балет, защото е педал. Шрек! Аха! Алелуя! Абе, къде си? Той Шрек тук много се опласи. Не го гледайте, че е като чудовище. Сърцето му като кокошка. Виж му лицето, направо като пуйка. На този момент мозъка му дава сигнали да се нака. Но той какво да види? Това е неговото дете. Но той се съмнява не от мен. Да ти бъ курвенската ти майка да ти бъ. Хоу! Умирай! Фиона е курва! Не дей бе! Той така фана детето се едно вади турши от пърка. Стига бе! Не дейте! Този бая извратен бил, щом да направи толкова деца. Той на Шрек вече не му се зивей. Ама като ги прави си, много ти се зивей си, нали Шрек? Абе не, не са от мен, бе, не са от мен. Не съм такъв. Сигурен ли си? Педал! Кой викаш бе, педал? Кой викаш? По-добре да съм педал, знаеш ли? Ще ви представим госпожа Шрек. Заповядайте, Шрек, елате тук на сцената. Сега да ви кажа, аз съм Шрек, да се препознаем малко. Обичам кокоските, да ям много салам. Това средни пръсти ли бяха, бе? Абе не бе, така не правих с пръстите ми. Той предаване е много яко, бе. Моля те, не ма еби. Ама ви добре ли сте? Орос, повече си свободен, ади тръгвай свети. От тук нагоре е магистралите.